Ето го. Шефа. Напред. Чакай. Ай. Мама, много далече. Да. Ето е бърз. Да. Ей, тук тате, спри се за малко да ти покаже нещо. О, бейби. О, бейби. Кому го остави? Ама не толкова бързо. Няма. Да, има да няма страшно. Мамо, ти ми дай едно. Ай. Тате, грухчето. Видя ли ги грухчетата? Какво видя там? Да. И това са къщичките, нали видя едно там, да си беше полегнал. Лео си лежи. И тук е стръмничко, бе, тате. Тук е стръмно. Оле, козлетата, виж ги как бекат. А тези видя ли ги, Еми? Не. Какво са? Ела да видиш голямата птица. Да, стъпна кефи. Ай! Раздя ли се? Hi, birdie. Hi, Amy. No, I've gone. Too much of a Amy. light. Нищо. Мало ме снима. Там днес. Така ли? Добре. Му. Капибарите надясно, като ходим после. Ето сега ще свием надясно и ще отидем до капибарите. Ей, сладурче! Матилда! Матилда с бретончето! Жаба. Жаба. А! Invasion! Оле, виж, и тук има мощ. А! Кой идва от тук? Чакай да я снимем, мама. Ето ме. Ето я. Тук съм. Какво има там, Еми? Къде ги? А, ето ги, да. Боже! Къде? А кое е такова, което точно като скакалец? Къде? Ела вътре. Да, и тук. Виждаш ли вътре в кошницата? О, има две даже. Две ли са? Може виждам само едни. Двечки са, двечки са. Hi! Oh, you're so pretty! Blue crane. Животинче пак.
Дай другата да иде. Дълго. Тя Е маничка. много дълго. Не е дълго. Опашката е много дълга. Дълга е опашката. Се обърна. Можеш, разбира се. Така и седни. Добре ли е тук поне по средата за стане? Ето тук на две така. Без така, друго не прави. Това вече не. Супер. Ей! Да. Бе, що такова лошо? Ей! Много добре. Браво, Еми. Браво. Големия жираф. Браво. Супер си. Ай, Много добре. тук има един лъв. И дядо Ицо чака. Сега ще малко отиваме до лемурите. Well spotted. You saw it rather than me. Тук има ли? Те са навънка. Но са красиви. Ох, от тия стъкла нищо не се вижда. Да. Еми може да прави балон. Йей! Браво! Имате вече на камерата записана с балон. Да, и в устите си в човките така се дърпат един друг и се бутват. Опе, Мичка, извинявай. Да, скараха му се на втория и избяга. Еми той вижда, ето ги. Оле, да. Lovebirds. Хай! Оле, виж къде дойде. Тени? Да? Мамо, Виж как се фука, гледай. Как си показва перата. Това е крилцата. Ще малко на заден път да дадеш. Okay, so good afternoon everybody and welcome to our lemur feed and talk here at Tilgate Zoo. My name's Billy, I'm one of the keepers and I work with our lemurs and predominantly our mammals but lots of other animals here around the zoo. So we have a group of very thick, dense forests as well, so you've got quite a sort of contrast there and different lemur species you'll find will be adapted in different ways to their different sort of habitat. Like a hand, these guys can't do that, it is mostly just for communication that tail is used for. So going back to their tails, they do actually do something called stink fighting. And this is something that all the kids absolutely love when I talk about this. So this is how they resolve their... Yeah, and do you know who's in charge? The females. Yes, that is a winner for us there. Yes, so it is the females that are in charge. So occasionally our females will have a little bit of a squabble with one another. And then we also have the Madagascan hawk, which is a large bird of prey, and the Madagascan boa as well, which is a snake, which would be kind of another one of their sort of larger predators. Unfortunately though, for the lemurs, it is mostly humans that are the biggest threat to them. So some of us probably know, but a lot of Madagascar is becoming a palm oil plantation. Unfortunately, a lot more of our lemurs' habitat, more and more, is sort of being eaten away into palm oil plantations to provide for an ever-growing kind of need for palm oil. But actually, you'll find it in pretty much every single one of your products that you can buy in supermarkets. Hi. Ей, какви сте кют! това как се Как се разпада, видя ли? Къде? Аз не го видях. Там като виж ги. А мога ли да скачат? О, и питаш. Не, аз вече го видях. Аз вече го видях. Кой ти харесва най-много? Е това там. Ей, това тук. Да. То се скри. А черно и бялото не ти ли харесва? Що рошово? На мен
А, така. Дай от другото квадратче, ще си- долното. Да, ти ще си бърза. Пипна ли го? Оле! Той даже не усети. О, колко е софти, софти. Почеса го. Ай. Още една снимка. Добре. После ще се гледа на видео. Какво става? Стана ли? Давам сърца. Даваш сърца, правиш ги на фейворит. Добре. Я ми покажи снимката да я видя. И много ли направи? Виж ги и всичките. Я ми покажи. Всичките ги виж. Ало, виж Я колко да видя. добре е станало. Браво. Оле, верно, много хубави си ги направила. Супер. Хайде да ходим да видим майната. Браво. Аз съм Да. Ти че го погалила. Да си измиеш ръцете. Айде бързо да мием. Да ми имам ръчичките с теб. Верно, че и мама бара. Yeah? Can you say? What can you say? Right. See that? Yeah. Така ли? Я, какво си избра? Ей, кученце. Айде ходим да видим. Още една капибара. Много е яка. Оли прасе. Годебе. Надъхва. Айде, да че остане спомен. Мали, какво е яко това? Какво е ми? Виж как се казва. Казва се Ruggles. Супер. Ама какво има, рожден ден ли? Да. Я да видя. 30 август. А, стига бе. My birthday is on the 30th of August. Ми то този месец има рожден ден. Трябва да правим парти. Да яде торто. И да покани други кучета. Да. Много е хубав този сладолет. Ето ги виж къде си, нали? Как се казва? Пънчо! Какво правиш, бе? Това съм. Не работи ли са? Да, отдавна. Еха! Кой яде сладолед? Какъв вкус е сладоледа ти? Шоколадово, верно, забравих. Микъв? Cotton candy. О, да бе. Cotton candy. Cotton candy, да. Добре. И аз отивам да си вземем сега един. Сега ще ги видя какви други бяха. С какъв кофчика? Червен. Сигурно до туалетната. О, тате. Ями. Емичка, къде отиваме сега? Какво се вика? The Maze. Да, браво. Тук не са.
Кое е това? Дясно или ляво? Да! Айде! Айде надясно, давай. Та-да-да-да! Айде, ти ли ще водиш? Не знам. Дъщеря ти наводи. Ще видим. Водим, да видим, да видим докъде ще стигнем. Ще видим докъде ще я докараме. Давай, Емичка! Тука ли или тука? Тука. Не. Ми трябва тук. Виж къде е къщата. Трябва да видим някъде към. Трябва да се доближим до къщата. А пък тук се отдалечаваме. Да, я върви, ако направим така... Не. Това е другия ексит. Айде, връщаме се. Ма чакай, от тук отляво има ли? This way. Давай. Следващо. Терен. Я да видим. Има тук. Ще го заплетем, да. Видим твоето купче да гледам. Той никога също не е бил на мейс. Да. Как се казваше? Чакай! Видях майната. Така. Дъни, на правилния път ли сме? Айде. Ами сега? Надясно, мути. Ето да. Как ще надясно? Ние това ни се пада ляво. Аз не да се тук. Така ли? Да не лъжиш ли на? Да. И дойдохме на същото място. Готово! Обаче къщичката е затворена. Няма нищо, намерихме. Хай файв. Да, сега да намерим Маните и дядо Ицо. Тук с моето майче, колко сме обикаляли. И то се разходи. Къде? В мейза. Това нещо, значи някакво бебешко ми се струва. Добри сок. Чева откина. На майка си на кончи. Най-вероятно, като се приберем, ще имаш сюрприз. Ще намериме зайци. Може би. Къде е Пънчо? Пънчо! Дали някаква мечка няма да е тук? Ами, може. Може. Аз честно се кажа. Добре. Тата, изоставаш нещо? Що? Мисля, че много го натоварихме. Глупости, притесняваш не. Да. Еми даде, по тази пътека наляво. Еми, що сме с скутера? Аре бе. Да ни пожелавам си ти да не ни трябва до 100 години. Не ме ще ви трябва май. Стига да е. Няма. Добре си.
Много си готин, бе. С инвалидната количка. Ти прибираше тук за татко. Сега искам да ще дам. Давай газ. Ма сега трябва ли да го зареждаме? Не, за какво?